Здравейте, дами и господа, аз съм Dino Gamer, а това е втори епизод от Rock Live. Аз доста подобрих китарата от миналия път. Ето го, самият аз. Да. Ето сега ще я видите, красавицата. Има и динозавър, ето, но не смятам, ще изглежда много бебешко. И така ще се стои. Това е подобрено на 3 звезди, upgrade to level 4. И тук е на level upgrade to level 4, а тук е upgrade to level 5. Значи и това ще подобрим. О, не, забрави. Аз събирам за една много готина китара, забрави моето момче. Да. Банд. Сега битка на бандите. Дано да бием. Но трябва да се намеря банда, която да се бие. Трябва да до 60 секунди да се намери, или поне до 50-та. Намери сега. Явно изчакаме. Хайде де, моля ти се. Моля ти се. Намерих. Езас. Ние се казваме Fire Bones. Огнени кости. Тия Езаз, не знам какво означава. Ужас. Ужас. Оле, аз половината ги пропуснах. Изобщо аз правя ли нещо? Помощ! Но съм кух. Какво беше това? Къде отиди той? Моля ви се, не ме гледайте. Абе, ще ти дам един отчет на теб. Да. Ало, чук, игрички. Какво да направя, че съм лос? Имаме 2607 фена. Намали ли са? Ах, вие малки грозници такива ще ви. Не се нерви, не се нервирай, спокойно. Време е. Или на Fast Cash ли какво беше? Аз не знам. Магическия летящ мобизен. Екстра кеш. Не, това ще играем. Сега ви увеличавам, няма да говоря докато не свърши изпълнението. 3, 2, 1, 0. Разцепихме ги. Върнахме си феновете с 249 фена. Доста са. Загубихме 16 и си върнахме 200
и няколко. Което е добре за бандата. Сега ще може екстра кеш да играем, не знам. Да. Значи ще играем екстра кеш. Задах се. Добре, можем да. 1055. Как моят тъпата работа. Няма нищо. До мен е верният ми приятел Хайпорекс. Добре, значи играм. До мен е верният ми приятел Хайпорекс, който е като домашния ми любимец. Много неща. Разцепихме. Вау! 3116 фена. Добре. Левел 7. Добре. Доближаваме се до Биг Сити. Моля да е по-лесно песен, моля се. Защо тази бе, Душко? Защо тази? Да бе, аз съм... Аз цепя. Монстър, да, чудовище съм. И им разцепихме басмата. Бихме. 0 фена! О, аз за какво играх? Там папагалите да не повтарят, че аз чувам. Пречат ми, дами и господа, не им обръщайте внимание. Ако може пак екстра кеш. Може.
тази песен, старела е много. Дами и господа, ще ви покажа за коя китара събираме. Тук ли си има или си тук? Или за ето това бебче, или за ето това бебче. Къде е китарата на Слаш? Аха, ето. Това е китарата на най-великият китарист. Кръстена е на него. Слаш! Отбър съм Розис. Добре, сега екстра кеш отново. И нека бъде бързо, защото мога да качвам клипове до 12 минути. Гоу! Ще се справя, аз съм кинг. Аз съм кинг, ще се справя. И ги пропусна с това проблем. И смазах! Смазах ли те? Разцепва! Искам да апгрейднем и нещо друго.